Колко бихте платили, за да си спестите 1000 часа болка? Правим сравнение между кола-маска и лазерна епилация в цифри. Ето я простата сметка, ако всеки месец правите кола-маска на ръце, интим, мишници и крака. Ако правите кола-маска от 20 годишни до 60 годишни, въпреки че повечето млади момичета в днешно време започват около 12-14 години, ще прекарате около 40 години от живота си в процедури. Вау! А с лазерна епилация ще приключим само за година и половина. За 40 години ще направите по 504 процедури на всяка зона кола-маска, а лазерна епилация само по 6 процедури. Това са всеки месец по час и половина-два в болки по време на кола-маска или 1000 часа и 40 денонощия. Срещу 12 часа или половин денонощие за лазерна епилация. Колко бихте платили, за да си спестите това? Последвайте ни във втора част, за да сметнем заедно колко струва това.